Живота на прочутата френска дизайнерка Соня Рикел има много паметни случки, моменти, събития. Но като че ли един факт от младостта ѝ се откроява особено релефно. Тя е едва 20 годишна, когато художникът Анри Матис харесва и откупува всичките аранжирани от нея шалове на една витрина в парижки магазин. Тази оценка на великия творец се оказва съдбоносна. Рикел, стилистката, която е и писателка. Рикел, вечно търсеща и експериментираща. Рикел, царицата на трикото. В книгите й можем да срещнем мисли като следващата. Винаги съм се отнасяла към дрехата от позицията на силата. Искала съм да я разбера, да я унищожа, да я превъзхождам. Всеки път започвам отново. Запазвам кълъпа, образеца и унищожавам вътрешността. Обвивката. Това е жената. Вливам в тялото и онази гореща течност, която заема нейната форма. И така днес от игла до конец ще проникнем в живота и творчеството на прочутата Соня Рикел. Ще се насладим заедно на оригиналната й мода. Желая ви приятни мигове с изкуството на мадам Рикел. Детството на всеки творец е закодирано по особен начин бъдещето му. На малката Соня, дете в семейството на рускиня и румънец, ние е чужда идилията на селската къща, на уютния двор и естествения начин на живот. Но преувеличено би било да се твърди, че отрано тя се ориентира към модния дизайн. Бъдещата дизайнерка е на 18 години, чака бебе и това е причината да проектира първата рокля в живота си – дреха за бременна жена. Какво се случва по-късно? Омъжена за френския предприемач на бутиково облекло, сам Рикел, Соня му ражда две прекрасни деца – Натали и Жан Филип. От 1962 година тя работи неуморно за неговия бутик в Париж – Лаура, утвърждавайки все повече името си като майсторка на трикотажа. Още в началните години на нейните търсения в областта на готовото облекло се поражда нестихващото и досега влечение, даже обожание на черния цвят. Независимо дали като отлика на иначе семплия, стегнат по тялото пуловер, или пък като типичен колористичен избор за роклите и полите, създадени от нея. Ето и някои нейни мисли за черния цвят в модата
като не забравяме, че и самата Соня Рикел го предпочита и до ден днешен за собствените си тоалети. Черният цвят е мистериозен, труден за носене, но той е и силен, издържа на контраста с косата ни. Черното е непристоен цвят, стига да умееш да го носиш правилно. Черното подчертава както мистичната, така и перверзната страна на моя характер. Соня Рикел произвежда неимоверно впечатление със своите интелектуални проникновения, които пряко или индиректно пак гравитират около нейната стихия – модата. Веднъж това става като самата стилистка чете стихотворение по време на ревю на облеклата й, а друг път – чрез написани от нея книги от рода на «Бих е предпочел гола». Тъкмо в тази книга Соня Рикел пише за съучастничеството между дрехата и тялото, за смисъла да се отдадеш на парчето плат, за радостта от помирението между човека и дрехата. Или както тя самата отбелязва... Доста време мина, докато разбера, че си струва да живееш с тази двойственост на цвета и на формата, по-скоро като с любовник, отколкото като с неприятел, че е по-добре да я обожаваш, а не да я мразиш, да бъдеш неин съучастник. Писането за Соня Рикел не е просто хоби или част от неизменното театралничене и позорство на известните хора. За нея то е възможност за изказ, за участие в вибрациите на времето, за отстояване на собствена философия. Не случайно критиците обръщат внимание на нейната близост с френския екзистенциализъм, с Сартър и Симон де Бовуар, както и откриват връзка между студентските бунтове от 1968 година и същинското начало на самостоятелните й изяви, откриването на първия й бутик и лансирането на оригиналните й облекла. Рикел е откровенна, когато обяснява какво е за нея писателството. Писането е моята голяма страст. За мен то е по-приятно, отколкото да се любя с някой мъж три пъти последователно. Придава ми сила.
Преди известно време, заедно с оператора Светослав Мечкоевски, имахме шанса да заснемем едно типично ревю на Рикел в Лувъра, Париж. Показаните облекла, както и срещата ни с нея и с една от най-близките й приятелки, актрисата Анук Еме, са показателни и за естетическия й маниер, и за философията й на мислене, и за естествеността, като маниер и духовна нагласа на този изключителен характер. Симптоматично бе и наименованието на тази колекция – Парижанката. Нека да се вгледаме в това дефиле, за да усетим още веднъж силата на нейното послание. Парижанката не е просто едно обичайно наименование на поредната колекция. Това е цяла една представа за модерния живот, за специфичната чувственост и рефлексия на Соня Рикел. Още първите й модели защитават идеята за веселата, жизнерадостна и амбициозна жена, чиято външна освободеност цели отстояване на модерен маниер, автономия и житейска независимост. Плажното облекло е смесица от ретро стила и дискретното влияние на закачливата мода ала фру-фру. Една метафора на снопския флирт с лятото и с вечните му символи – слънчевите лъчи, морето, пясъка и най-вече развлеченията. Соня Рикел вижда лятната французойка през следващата година витална, самоуверена и по-своему сексапилна. Костюмите са по тялото, а на панталоните е отредена специална роля – да подсилят динамиката, да уточнят дамската агресивност, да придадат един допълнителен спортен, тонизиращ привкус в този класически парижки ансамбл.
женските туалети на Соня Рикел за предстоящите горещи сезони са четивни и навяват асоциации с свежия дъх на морския бриз, с въздействащите багри на картините на Гоген. Заедно с това дизайнерката отново демонстрира висока класа в подбора на тъканите и показва вярност към технологията на изработката. Не случайно я наричат царицата на трикото. Платовете са в синхрон с идеите – жерсе, вискоза, вълна, памук, вълнен креп, лен найлон и креп. Този основен материал в крайна сметка се превръща във формата на утрешния ден – форма, излъчваща устрем, нежност и парижка елегантност. Цветовете, с които мадам Рикел рисува лятната жена, варират от червено и синьо до бяло и черно, от жълто и оранжево до розово и бадемово. Гледайки нейната най-нова колекция, не може да не си припомним две от най-характерните й максими. Ако сте красива, използвайте това. Ако не сте красива, подчертайте го. И обичам да виждам жени, които носят моите дрехи, защото жените с модели на Рикел са с духа на Рикел. Жени, които разсъждават, които са интелигентни и културни. Моля ви, кажете ми какво впечатление ви направи най-новата колекция на Соня Рикел. Тази колекция ли? Знаете ли, Соня е моя много добра приятелка. Трябва да започнем с това, че аз зная всичко за нея, при всяко положение. Първата, последната. Това е едно цяло. Какво е вашето впечатление от самата тема на ревюто, парижанката? Каква е парижанката днес, според представите на Соня Рикел? Затова трябва да попитате нея, защо е избрала парижанката. Това е нейно творение. Не мога аз да ви кажа. Каква е разликата и какво е общото между филма на Робърт Олтман и това, което реално става тук в Салдо Карузел? Филмът на Олтман не стига до истината. Можете ли да кажете и какво друго ви привлича в творчеството на Соня Рикел? Какво искате да ви кажа? Кое ме привлича? Не може така да се каже. Привлича ме. Аз обичам тази жена, тя ми е приятелка. Обичам това, което прави, обичам и самата нея. Те са едно цяло. Не можете да обичате едното без другото. Не искам да навлизам в детайли. Аз не съм интелектуалка, а съвсем обикновена жена. Обичам това, което тя прави. Идеите й, творчеството й, това е. А защо? Не знам точно. Ако знаех всичко, животът щеше да бъде много скучен. Смятате ли, че някога ще умре суетата? Не е опасна суетата, по-страшен е егоизмът. Надявам се той да се ограничи. Много ви благодаря за това интервю. Моля ви, кажете ми, защо кръстихте вашата колекция парижанката? Защото парижанката е една колекция, която наистина е за живия живот, в ритъма на деня, приятна, и защото парижанката е наистина уверена в себе си. Тя върви напред, не се обръща, умее да отклонява нещата, с които не е съгласна.
Соня е във вечно състезание с Рикел. Кой ще победи в края на краищата? Ще си останем двете заедно. Можете и да ми кажете коя ще бъде следващата ви стъпка в модата? Не мога да ви кажа, защото не знаю. Кое ви вдъхновява най-много в вашето изкуство? Всички, всичко, което и да е, всякакъв начин. Вие бяхте една от малкото дизайнерки, която открито защитихте Робърт Олтман с неговия филм «Прет-а-порте». Смятате ли, че всъщност този филм реално разкрива философията на модата? Не мисля, че той се е стремял да изрази философията на модата. Смятам, че той просто е искал да направи един филм ала Олтман и е използвал «Прет-а-порте» като фон. Това е. Той изобщо не е имал за цел да прави документален филм за ревютата на готово облекло. Съвсем не. Аз съм от едно българско предаване за модата. Какво бихте пожелали на българските дизайнери, които обожават вашия талант? Не знаю. Знаете ли, след ревюто трудно ми е да кажа. Не съм в състояние да ви отговоря какво е точно моето послание към тях. Не знаю. Трябва да се твори. Състояние ли е модата да спаси света? Не. За да се спаси света, всички трябва да си подадем ръка. Не е достатъчна модата, целият свят. Всички, докато сме живи. Властта на Соня Рикел има пряк и метафоричен смисъл. Прекият е чисто фактологичен. Притежава близо 50 бутика и над 400 магазини и други търговски обекти в целия свят. Метафоричният израз на нейната власт е в магията, в сугестията, която тази жена излъчва чрез слово и чрез облекло. Не случайно тя е кавалер на ордена на Почетния легион и носителка на френския Оскар за мода. Най-новата колекция на Соня Рикел за пролета и лятото на 1997 година е озаглавена «Моите 6000 пуловери». Те наистина са малки, прилепнали и секси. Царицата на трикотажа за пореден път се обяснява в любов към тази толкова семпла и същевременно толкова богата на възможности, практична и свежа дреха. На фона на нейните най-нови произведения, сякаш още по-добре, човек може да преосмисли отношението и към модата. Модата е труден занаят. Това е тежък труд. Адско напрежение е да си принуден да създаваш редовно по две колекции в годината. От ранна сутрин до късна вечер съм в ателието. Дрехата живее в моя живот. Зависи от войната, от стачката, от насилията. Претопява се в идеите ми, изригва се с моето избухване и се успокоява, когато аз заспивам.
Докосването до творбите на Сони Рикел, както и общуването с нейните сентенции, с нейната житейска и естетическа философия, граничи с възторга от контакта с интелигентния и високо чувствителен човек. Наистина, тази прочута френска дизайнерка е в състояние да ви накара да погледнете от нов ъгъл на изкуството и в частност на модата, като на средство за изразяване на най-съкровените чувства и страсти. Тя притежава силата да отключи вашето въображение и е един своеобразен продължител на най-добрите традиции във френската интелектуална школа. Сони Рикел – перфектен дизайн, фокусираш есеистиката и поезията на модерната жена. Това беше за днес. Симпатията е взаимна. Благодаря за интереса и до скоро виждане, скъпи приятели!